И какво става, хора? Днес снимам с GoPro, купихме GoPro. Мога да повярвам, но съм почти готова с проекта ми, сега ще ви го покажа. Остава ми само с Fall Winter. Чакайте да видя как беше. Трябва да го закача сега, защото с някакви технологии, хора. Ви крила, бе, вредняци. Да. Сега трябва да го отвъртим от една трешка. Така. Капания кълъв. Така. Ето. И GoPro, нов живот. Ще снимам по-готино. Ще мога да показвам повече неща и много повече някакви неща. Както виждате, кутия на PlayStation, някакви снимки, това някакво ще го скриншотна. Елате се качи. Къде ми ме чука, бе? Ето го, бе. Видяхте ли го? Готин е. Аз кожен сега да съм гледал. Майко, колко тежиш, бе. Нито си най-верна приятелчета. I love you. I love you, bro. Както разбрахте в другото видео, един наш приятел си изнасят и което. Както виждате, бутонки. Вейп на брат ми. Вейп. Монито. Skibidi money. Money. In the money. Nike обувки. Само Nike. iPhone, моя кутийка. Това нахва. Вижте какво става. Чайте. Вижте. От детството ми. А това? Познайте от какво е? От направо ми детството. iPhone компютър. Чайте да видим сега. Там няма да показвам. Там. Така. Най-кроксоли. Не са мои. Там живи. Така. Сега. Трябва това видео да стигне 5 часа. Така че. Време. Абе, чак камерата ми къде е? Ма защо? Защо ми снима? В момента аз съм, нали така. Ми снима това, нали? И там е това. What the fuck? Примерно, сега е така. На другия телефон е от другата страна камерата и... Аз трябва на този телефон да снимам, хора, е така. Е така. Така че лайв стрим от 5 часа утре. Лайв. Така че хора, отидете да не гледате новите видеа, защото разбрах как трябва да качвам. Не са ми дълги видеята. Даже са много кратки. А фара, разкарай се. Нови видеа. Много качество, хора. GoPro. Ще ви разбия. Разбрах, бе, аз не трябва да се отдалечавам. Хора, чакайте да ви покажа вейп от по-близко е тук. Това са на една рок-н-рол група. I just wanna be Benjamin. Промениха, знаете ли, че хора промениха Sigma Boy на Sigma Boys. Чакайте как беше. Не мога да се сета, хора, ще я пусна някое лайв стримче. Да я гледаме. Sigma Boy. Я така ще сувата ти водиш код. Sigma Boy. Каждая чиха на выставой. Sigma Boy. Виждате ли го този просто в момента трябва да спора видеото? Раз, два,
Е.